Фер. Упси. Ми не, аз примерно бих си направил Няма много тупа от спанак. Ти ли си направи, бе? И в магазините не продават спанак. Отгледай си. Гледай си. Всъщност аз има ли... Да, искам да си намеря една каска. Тъй, че да всякаква каска да си измисля. Бейсик каската май за момент. И за косичката трябва да уча си оправя косата. И скафандър по-добре. Секунда, не гледах екрана. Така, сега друго, което искам да направя преди да... да си търся работата къде е. Къде има фризьор наблизо? И тук има май. Да, взимаме смарт. Тая калинка как дига толкова с бей? Фер. Упси. Да паркирам. Цак. Това е. Здрасти. Здрасти. Окей, тая коса actually е сладка. На темитка косата най-добре стои, мамка му. Така. Наистина обмислям тази коса. Обмислям тази коса с тази шапка, нищо ще приличам на жената на Алек, пример. С тази шапка. Но... Просто мисля, че е най-добре за каската. Добре. Нека да е така за сега. Добре, кайчето, защо не ми дига сега? Там имаше мотор. Добре, няма проблем. Ало? Ало, чуваме ли си? Да. Имаш ли работа в момента? Не. Добре, откъде да дойда да те взема? Аз съм на тия двете сгради. Кои са тия двете сгради? На хотелите. Добре, прати локация, че още не съм разучила града. Добре. Съм с кола, ако искаш, мога да те взема. Добре, айде, аз ще пратя локация. Ако дойде да ме вземе с мотор, ще е абсолютно кино, между другото. Той ли? Здрасти. Как си? Добре, трябва да те прекръсти обаче. Що? Защото в телефона си ми синя коска, сега вече не си със синя коса, така че... Как да не съм с синя коса? Това е от чапката. Къде отиваме сега? Да се разходим малко. Къде ти се разхожда, да те разведа или? Да, примерно. Как си го правиш днеска? Ходих малко наляво надясно да си купя каска, да си оправя косата. Много добре. Виждам, че си оправила добре, изглежда. Мерси. Май, че трябва да карам нормално, че ме назначиха в общината и сега глупички, млобички, всичко ще ми излиза през носа. Как така сте различили в общината? Брокер съм вече. Брокер? Да. Добре. Чудесно, ще го имам на предвид. Да, но да знаеш, че под масата такива работи, заплащания работи, глупости не мога да правя. Защото ни следят много изкъсно. Нищо. Мога да послушаш някой имот, че си харесала, но не мога да ти го запази. Мога примерно да ти кажа, добре, ще накланям хората си го купуват друг, ако има някой харесал. Аз в момента и да искам да мога да си харесвам имот, защото нещо не мога да се задържа на работа. В принцип имам да си правя днеска и аз да бачкам. Правя доставките. Едно приятелче ми даде номер на една мацка, която се занимава с електричарство, обаче не мога да се свържа с нея да ми обясни как стоят нещата, защото не знам къде да отида да си взема, примерно, комплект за оправяне на жици и така нататък. Защо искаш да ставаш електричар? Защото работих към пътна помощ, обаче много жестоко се скарах с шефа и вече не иска да ми дава репатрации. Що не пробваш да станеш доставчик или къде? Знам, там са добри парите. Препоръчаха ми електричарството, не знам. Електричарството съм го пробвал, то е много бавно. Добре ли? Но поне доходоносно ли? Получаваш по 150... Значи дневният ти лимит е $4000. Плюс $4000, които можеш да вкараш в банката от други приходи. Тези 4000, които си ги заработваш реално, те ти идват по банков път директно, можеш от няколко места, нали? Може да си доставчик, може да си електричар, може да си такова с колия се занимаваш и може да си хакер. Така. Доставките ти е най-бързо става, защото ти дава по 500 на курс. То не е примерно да отидеш до точка А и до точка Б, примерно както беше на тока, само дето като направиш единия ток, отиваш на първа, втора, трета, четвърта локация, на четвърта локация вече ти дава 500. Добре, тогава се отбиваме към общината да си подам документите. Аз съм до нея.
Знам, че така ще тръгне разговор, затова съм тръгнал насам. Толкова лесно ли ме четеш вече? Ние не сме се запознали, просто знам, че всеки, който му каже за доставките, ще реши това. Ясно. Добре, сега се връщам. А ти смениш ли? Ще правя компания. Добре. Така, доставчик. Добре, айде ударих подписите. И сега долу на това отиваме на пристанището. Там де-факто си взимаш камиона. Гледай да не ги караш много бързо, защото много лесно се преобръщат. И аз по принцип съм побързата скорост, иначе малко трябва да се съобразявам. И да не си забравям колана, че... Причиш? Да. Да, вчера ми беше изпитаха ни и сега 4 нови брокера назначиха. Много добре. Ще видим как ще потръгнат нещата. Сега имаш ли клиенти или още Не, все още не. Направил съм си визитната картичка, но нещо не мога да си кача снимката. Не знам как, питах колегата, той каза, че и той не знае, въпреки че го прави, нали, конкуренция. Естествено, че няма да ти кажа. Трябва да намеря как. И ще поразпитам и аз. Трябва да питам ти от Татома. Ти от Татома със сигурност знаете. Ще им бутна някакви пари. Те между другото много хубаво готвят. Хареса ми. Между другото, да. Аз винаги си взимам големи менюта, въпреки че се развалят. Има преди, че се развалят. Развалят ли се? То, може би 48 часа трябва да се развалят, но развалят се, да. И на мене бургерите ми още са годни, така като гледам. Не, развалят се дълго време. Време поне 12 часа. И тук дядо ми за учения маршрут. Добър маршрут. Табелата ми изкочи. Аха. Защото ти си в колата и не мога да завием. Той е приятел вдясно. Така да ти обясня първо как работи, за да не се чудиш. Имаш два вида доставки. Едната ти е да взимаш пратки и да ги докарваш друга. Другата е да взимаш от тука пратки, както ние пишове правят и там, и да ги закарваш. Така. И в двата, значи ако ти кажеш, че трябва да закарваш пратки, това означава паркираш си камиона и там, както ти е пичове. И една по една трябва да ги слагаш в багажник. Ей, майко. Значи те са 4. Обикновено аз какво правя? Това е заучена практика. Зареждам около 16 пратки. Да. Защото ако примерно закараш 4, ти каже върни се до тук, вземеш още 4, няма смисъл. Не ще губиш време. Оставаш си един ред за пратки, които ще ги вземеш, защото винаги като вземеш трябва да се върнеш тук. И си взимаш просто да си имаш пратки, горе си обикаляш в града, ако ти каже достави тук, после достави там и така. Добре, чудесно. Цялата философия. Ако имам някакъв проблем, мога ли да че звънна? Да. Да те оставям да бачкаш или ще се разхождам още? Аз за сега имам храна, помних локацията. Чакай пак да се Знаеш, направо към Атома ще отиде. Добре, айде. Към Атома да ходим. Ако искаш даже... Ама те там едва ли те познават, така че може би ще ти кажат, ако знаят. Сега като им кажа, че съм брокер и ми услужат. Няма да знаят, че не мога да им свърши работа, но... Що па да не можеш да им свършиш работа, не, нали аз си мога брокер? да им кажа, мога да правя отстъпки работи, това е лошото. Искам, не мога. Щом толкова късно сте... По-късно ни държат. Ние сме директно под съдията. Ай. Директно под главния съдия. Имаш ли представа дали има къщи с гаражи? Има. Ама смисъл да можеш да си обзаведеш гаража, примерно. Да обзавеждане на гараж не мога да ти кажеш, трябва да попитам. Да, попитай, защото за напред ще ми е нужно. За моторите. В принцип това би трябвало да е свързано с интериорните дизайнери. Ако гаража не е, нали, ако гаража е отворен, ако е такъв подземен, който само ти доставя колата, нали, те са по-специални, там нямаш как да го завеждаш, нали. Но тия отворените би трябвало да можеш, нали, говоря по логика, не говоря по факти. Ако подочуеш нещо, да го имам предвид. Добре, аз мога да видя после шефа, ще питам. Знам всъщност как се нещата се завеждат. Аз между другото си замислих една схема от ако видиш някоя интериорна дизайнер, като случайно се запознаеш, на пътя към мен, че измислим една схема. Добре. Може да пуснеш в Япър, ако искаш, мога и аз да пусна. Ще пусна, просто първо да си оправя това, книжката. Колега, дето го питам за това, му викам, кажи как ги качваш тия снимки, бе. Откъде взимаш линка и той вика, не знам, моят техническия човек ги оправя. Аз викам, добре, дай ми телефона му. Той вика, не може, той работи само с мен. Ясно. Добре. Разбрахме се. Добре ме излага. Доста стабилно, верно, те е излагал. Нормално.
И сега като сте 4 и все още като няма наплив от хора, всеки един клиент ви е важен. Той има един си червенокос, между другото, дето ни заплашва. Червенокосне. Да, де си говорихме, аз и той си само двамата си говорихме и той вика: абе, какво ще стане, ако подхвърлиме на другите нещо с полицията? И аз съм осъдът, кой го гледа. Мислям като, не знам, индиректно ли ме заплашва. Това е ситуацията. Аз всеки случай ще говоря с шефа за него. Това е малко безпокоително. И колкото малко сничес гет стиче сама, спърта ми е хляба. Една сметка трябва да гледаш първо себе си. То лошото е, че и това, полицията е оговорена с фирмата, защото тя е фирма към държавата. Ако някой от нас направи нещо накриво, директно съобщават на шефа. Ето така трябва да бъде. Там става лоша работа. Здравейте. Още една синекоска. Здравейте. Говориме за вълка. Сега идвам. Колко да намеря някой. Хората да знаете. Ето го. Очилата ли ми? 50 000 са, да? Щатски долара. Часовника ли? 200. Това ли ще бъдеш места? Къде да видя там Ами, качеството на храната ни Война. удовлетворява и аз ще ми шесте. Ами аз това и мишите не искам да ям. Еми, стойте гладен тогава, не знам. Не, аз примерно бих си направил Няма на нужда. тупа от спанак. Или Ми направи. бих си сварил Ти ли си боб. направи, бе? И в магазините не продават спанак. Само да я видиш. Отгледай си. Гледай си. Полицейски, бе. Отглеждам си, но Трябва да напия на нещо искаш. Сега имам. Нещо казаха ли ти? Как да ми кажат, като той всъщност, който качва снимките на Атома, е той, който ми е колега. Дали затова те попитах? Дали ги познаваш, дали те познават, за да знаем дали да не питам аз, примерно, дето не ме познават. Издъни се. Само като го видях ми кипна. Опа, и той веган. Супа от спанак искал. Да хой си набере ей там от полянката малко тревичка и да си я сготви, да си знам. отгледа, бе. Специално заради... Единственият, който Го направих, бе! не знам. Опа. По странен начин. Извинявам се, по навик. По навик биеш въздух. Интересно. Да, свикнала съм. Сега къде отиваме? Абе, нещо си загубих каската. Трябва да учи да се взема още една. От апартамента? Не от магазина. Не знам дали от апартамента. Ако си запазила дрехите, Не какво си съм. носила? М-м. Значи отиваме, айде. Само, че преди това през някой банкомат или банка, че нямам кеш. Аз отдея си намерих две златни килчета. Къде бе? На едно съкровище. А? Да бе, рибарите има съкровище. Ооо. Ами, аз... Ловец съм и рибар съм. Нещо не е моето риболова. Не мога да си закачам червите на кукичката. Аха. Сега освен да си ходя да си правя дневния лимит. То и аз ще захождам вече към доставките, след като се взема каската. Добре, аз ще се ослушвам за това с снимките. Ако отидеш пак до Атомбургера и се сетиш, питай. Ма те вече навидяха, че сме заедно. Може би ще се досети и няма да ми каже и на мене. Кажи, че искаш да занимаваш с интериорен дизайн. Добре, Измислиш нещо, ти си много момиче. разбира се. Понякога можеш да доставяш пратки в магазините. Трябва да влизаш вътре. Добре, ще го имам и това на предвид. Това е един от тия магазини и той е Урбана също. Вътре при дрехите. Трябва да доставяш. Айде. Айде. То предполагам, че имам GPS в буса, нали? Какво имаш? GPS в буса би трябвало да имам, нали? Имаш. Добре, супер. Че съм неориентирана. Иначе сега отиваме към доковете. Те ще трябва ти да пачкаш, а аз през това време ще се замисля как да стане работата. Да го... Как път точно той там ще се намери, бе, да го... Спок, следващия път, като отида там, ще му вратнем някой проблем. Може и аз да се заям, че няма супа от спанак. Дай, моля те. Още един веган не ми трябва в града. Това да си веган в този град си жив умрял. За един ще с тебе. Така ти е главата. Между другото, днес е добре. Не ме боли глава. Моторче! Я, ще карам след тебе. Кавазаки, нинджа. Айде, след тебе съм. Как се сгънах, бе? Не. Оф, тъпите жички!
Без ни малко тия ногти да му объркаш. Оф, чакай ме. О, Тебе рибар няма да стане. нямам амбиции. Айде давай ти си. Айде. О, ама той не бачка. Оф, той няма... Той няма гориво. Ще се да се върне. Оф, няма гориво, бе. Той затова е заебан това там. Да. Аз само стигам по средата, не може да поглеждам назад и... чай, там има още един. Къде? И какви стои мотори харесваш ли? Всякакви мотори харесвам. Само да е мотор, на този етап нямам право на избор. Какво правиш, бе? И нещо ми замръзна главата, като се опитах да го сложа от мотора. Съм малко непохватна и съм отвикнала да карам мотор, защото моят мотор малко го потрошиха. Колко ясно началото, когато си изчаластих 3 пъти и отидох в болница и така. Много скъпо работят в тази болница, направо човек да го е страх да не му прилушее. Абе не знам, дето ми е разказал, че и по-скъпо са работили. Ми не знам, ама... Това съм за някакви хилядни суми. Сега откакто е нови хора в болницата. Друго положението. И в това отношение да, но все пак. Като не мога да си позволя едно меню, пак ми е скъп. Имаш ли пари за това? За кое? Найма на това. Колко е? 200. Аз ще ти дам ако не искаш. Имам. Задача да ходиш да си бираш или да ходиш да взимаш. Ако взимаш, тук при този приятел. Ако ходиш да... Опа. Ако трябва да носиш, взимаш от този приятел. Ако трябва да ходиш да събираш, отиваш в града. Айде от този приятел ще взема първо. Кашма. Перфектно. Перфектно. Аха, даже не отдрах джантата. Чакай, аз трябва да отида да ги взимам всъщност. Не, от тук. Чай сега. Трябва да закарваш или да ходиш да взимаш? Не трябва да взимам. Добре. Значи си там. Тогава мерси на теб. Айде. Let's go. Дано... Леко! Няма по-полека, колега. Сега като посъбереме малко пари, ще почнем да булстваме и ще видим оттам нататък как ще се развият нещата. Уи, този знак, как не го видях? Але, това е на майната си, бей. Еми, да, ето, жичкаджията. Не съм насам. What? Не, насам съм. Но, тя е тази уличка и тук трябва да е. Тук. Ето. Так. И сега с ученицето ли? Не. Ето го кашончето. И сега и така го вкарвам в това. Две на багажник. Окей. Добре, схванахме го. Това е. Чакайте да захлебиме малко, като взема лаптопа вече ще ми е по-спокойно. Това бушче е скандално. И като влезем в комбинация с мен е още по-зле. То се премести тук. Здрасти, колега. Здрасти. Ти доставяш или ще разнасяш? Тък му оставям сега. Сега ще пита да разнесеш, нали? Може да дадеш един пакет. Ти май като разнасяш, може да дадеш повече от един. Може да вземеш повече от 4. Сега ще погледна. Чайто. Аха. Той 30. GG. Взимай си приоритет.
Сега какво? Сега с другия господин трябва да отида да говоря. Не, май трябва да се качиш на буса и да слезеш и май ще даде да раздаваш сега. Ми... Не, пак трябва да взимам. Пак ли вика да взимаш? Кофти. Всичко наред ли е, колега? Имаш ли нужда от помощ? Каза ли нещо? Викам, имаш ли нужда от помощ? Всичко наред ли е? Успях да се справя, обърнах си МПС. Аз одеве като отивах нататък, видях, че е обърнато. Обаче не Да, видях, тъкмо да че... ти викна, ама лете бързо. Еми супер, щом си успял да се справиш. Еми айде лека работа Само да тогава. ме сгази. Абе да ме сгади, да се пробва. Отивам да бачкам. Надявам се, че няма да ти се случва повече да се обръщаш. Дано, лека работа. Мерси и на теб.